Здравейте на всички, аз съм Fight Expert и отново се запознаваме с Shadow Fight 2 и стигнах до Wasp и сега ще се опитам да я бия на клип. Преди малко пробвах и успях да я взема 2 рунда. Доста силно, но няма да ви разказвам, искам да ви покажа. Ако времето не стигне до края на битката с нея, ще напиша в описанието дали сме загубили, заглавието може би на клипа, дали сме загубили или не. И както виждате е доста късно и реших да пусна, защото напоследък не съм качвал клипове и ще обясня защо. Нямаше не. И бях заед с уроци и такива неща. И ето виждате колко е силно. Ще е лако поделен на вземем и един момент. Скачай! Що не скачаш в Shadow? Ето. Ето защо ви казах, че си няма. Минали път явно в много голям късмет, защото взехме 2 рунда и то тя не беше взела 0, а после ни обърна. Ще видите после колко е трудно, само че първо трябва да вземем един рунд, за да стигне. Просто слаб, не знам дали ще успее един рунд да изземе. А когато вземете 2 става легендарно. Просто няма дума. Колко пъти пробвах да я бия и колко от тя бяха на клип. И нищо не се получи и реших да не го качвам, защото нещо бъгна. Енчантвах си каската. Също и оръжието ми спадна блидинг, лайфстил всъщност, което е добре. Просто ми помага срещу нея. Особено когато си няма. Всичко последно сме най-добрите неща, които може да има в играта с Wasp. И сега ще спокойно да я бием. Не съмнявам. Сега ще видите какво стане. Ето виждате ли, дами и господа, и после и дори се промени шурикените, а после в трети рунд просто нямам думи, когато я бия 2 пъти. Просто тогава вади много магийки. Ще се опитаме да стигнем до 2 победи, за да видите какво става. Енчантството са маги. Ето само така може да се избегне, но някак сме да я избегна. Трябват ми по-силни брони с енчанти, но нямам откъде да печеля токени за енчант. Добре, без това. Нали не ударихме? Да. Може би ще стигнем до втората и си. Ето още една от нейните магии.
Ето го бе. Не! Yes! Ето стигнахме до 2 на 2 и ще видим дали ще успеем да я бием, но съмнявам тук. Тя е просто във вихъра си. Нали под голям късмет извади. Не е късмет. Айде, това доказва, че вече сме извън. О, това може доста да им помогне. Всъщност, ще я бия на клип. Яй! Нито един от бързията не съм добил на клип и много съжалявам. Просто всеки път си казвам, да, ще го пробвам веднъж да го науча и го надвивам. Не, да. Не. О-о. Ето, вижте. Как си ги променим. Айде. Върни ушава. Да. Но тук нямаме ласти. Ето, виждате. Гледайте. С нейния гаден човек никога не успява. И край. И понастигнахме до втори лимит. Клипът стана по-кратък, колкото мисля. Има още 8 минути. О, можем да опитам отново. Да, добре. Що не? Може да я бия, но лошо ме шокна. И ще пусна пауза. Нищо. Ще бием, ще опитам да даде на клип. Много се извинявам, ако не на клип. Просто такъв ужасен късмет имам с клиповете. Чудесен започек. Ще напиша в заглавието, защото мисля, че няма да стигне времето, но ако стигне, ще бъде чудесно. А даже ако я бием, ще бъде още по-чудесно. Не съмнявам. Тя е трудна жертва. Вау. Мълнията. Това не го очаквах. Но мълния добре, че избегнах. Шурикените не са и толкова опасни, но мълнията може да ни свали доста демидж. Ето няколко примерни. Ето и това. Не! Опа! Не! Що такава? Мълнията. Не! Левстил! Yes! Изобщо не очаквах, че така ще се случи. Може да вземем и втори рулт.
Оу. Добре, щом така не мога да удара, когато лети. Що толкова може с тях да се направи с тези шурикени? Нищо. Оу. Вау. Ето виждате. Взели сме 2 рунда и просто гледате какво става. Енчанти. Лефстил. Бяхме на малко жълто. Добре, това си бъде. Ау! Това не ми хареса. О-о! Това е магията на вулкана. И последен опит. Хора. Последен рунд. Да изпечелим, да. Но ще бъде трудно. Лефстил са има много. Извън бизнеса си. Още един. И не се активира лефстила. Я стига, бе. Значи няма да описвам в заглавието дали съм загубил. Аз бях White Expert. Продължавате да гледате битки, абонирайте се и харесайте клипа. И още subscribe and like. И до скоро, ще се видим в следващия двубой.